Привет, привет от мен, Ефи Милушева. Много се радвам, че имам възможност да се включа днес. Направила съм си стена с сертификати. Това е новия ми фон. Преди няколко дни бях качила едно видео с дъщеря ми, но съм го свалила, защото ще направим едно специално, когато си получи останалите сертификати и ще си ги сложа и тях тук. А за днес, това, което искам да кажа също за самия ден, преди няколко дни качих картата на деня, ведическата карта, хороскопа на деня. И на нея може да видят всички, че има голям стелиум в Риби. Включително и Венера е там. Това е много водна енергия. Венера е в екзалтация, много женска енергия. А Луната е в Водолей. Това означава, че е подходящ момент да се погрижим за себе си чрез технологиите. Например, може, ако ползвате като мене ултразвук, ако ползвате ултразвуков дифузор, ако ползвате високочастотен ток, примерно за лице, за коса, ако използвате запер, ако използвате озонатори, ако използвате всякакви такива електронни устройства за здравето, това е много подходящ момент да си ги включите сега. Даже аз ще си включа моят дифузор. Понеже е пролет, днешната тема нека бъде ново начало. Ще рисуваме един отново женски алгоритъм. Рисувахме го в началото на годината, януари месец, на едно от първите рисувания. Сега ще си сложа камерата на статива на пауза и ще си обърна, за да се вижда листа. Готово. Това. Стигнем. Готово. Така, ще рисуваме един хоризонтален алгоритъм. Ново начало. Както винаги трябва да направим активация от 2 минути. Съм си приготвила един лист, обаче сега чувствам, че по-скоро бих си направила активацията пак така, като една композиция върху листа. Също така мисля да рисувам с някакъв цикламен, може би, била или цикламен, може би цвят. Ето такъв цвят. Ново начало. Пускам таймера. И старт. Половината време вече мина. И стоп. Който има нещо да си дописва, може да си го допише. Сега си взимам малко цветни моливи маркери, за да направя
Моята композиция е малко по-разчупена. Искаме и така в нея да виждам движение, като в една нейрографична рисунка. Искам да виждам потока. Да се вижда хубаво. Сега ще си избера 3 от тези думи. Които после ще си ги ползвам. Това е малко розово. Тези думички сега ще си ги номерирам. Сложим малко синьо. Не обръщайте внимание, че всичките ми са сборни. Един с един нямам еднакви. Защото са от сина ми. Да. Спасявани моливи маркери и фломастри. Това ще ми е 1, това ще ми е 2, това ще ми е 3. Така. Сега си обръщам листа и ще взема друг. Трябва да е бял. И започвам да рисувам хоризонтални линии по листа. Както се вижда на видеото, не знам, но ръката ми се движи хоризонтално по листа. Нейролинии, хоризонтално по листа. Днес е воден ден, голям стелиум в Риби, като едно море, вода, река. И така. Сещане за поток. Оставете ръката сякаш сама да се движи. Не я направлявайте. Толкова бях изморена, като се прибрах. Имах толкова напрегнат ден. Изтекаха ми очите да гледаме ние ксели, работа. И сега изведнъж всичко това го забравих. Вече виждам съвсем други неща. Това е супер метод за рестарт след работния ден. Другото ми любимо нещо е да ходя на сауна. Това ми е едно от любимите неща и съм засняла даже едно видео в сауната, където ще ми прегре телефона. Ще си го монтирам и ще го кача. С нейрографиката също може да рестартираме след тежък ден, напрегнат ден. Всъщност днес беше първи работен ден в офиса от празниците, защото мога да работят вкъщи и вчера си останах хоум офис, понеже пък котката ми има котенца. Бяха кошерка. Много е напрегнато напоследък около мене, просто... Ох, че пак идват почивни дни малко, че направо не знам. Формата е А5 на листа. Затова вече сега
Ръката ми като тръгна някъде и тя застъпва следващата нейролиния. Сложим още малко и ще започнем следващата стъпка. Те си мисля, че с тия по-агресивните алгоритми, примерно като АСО, с тях може така хубаво да се рестартира след деня. Но ето, че и с този спокоен, женски, плавен, хоризонтален, релаксиращ алгоритъм има същия ефект. Ще сложа още една-две линии и започвам да окръглям. Ми се стои една дупка, сега ще си я. Сина ми получи 120 поска маркера за рождения си ден и не ми дава нито един, ама нито един не ми дава. Не дава и това е. Пак съм с някакви, дето издържат по една рисунка. Нещо става. Тим да погледна какво се случва. Продължаваме. Извинявам се за прекъсването. Днеска даже се чудя дали изобщо да пускам лайф, честно казано, толкова бях изтощена, а сега... Не, че баш да няма и помен от това, но... Право... Съвсем друго. След предизвикателството миналата година, което правих за моята професионална практика, направям, че ще работя за трима. Наистина изкарвам достатъчно, нали, добре, не се получавам реципрочно на това, което правя, но толкова пък чак много. Така че, да, това го казах и преди, казвам го и сега. Резултатите от нейрографиката може да не дойдат веднага, но ако човек наистина подходи с отворено съзнание, направи нещата по правилния начин и пусне идеята в ефира, ще му се случи. Сериозно ви казвам. Това не са някакви бла-бла истории. Аз имах много големи кредити, защото не работех и се върнах на работа всъщност миналата година, точно когато започнах предизвикателството реално, понеже не знаех какво ще стане на работа.
И в крайна сметка нещата се развиха много, много добре за мене. И вярвам, че това не е просто щастлива случайност. До някъде и аз сама така си ги направих нещата. Аз имам и съответните качества, разбира се, но така се случи и с нещо друго в моя живот, лично, което не, че нейрографиката направи някакви чудеса, обаче сякаш аз подсъзнателно започнах да резонирам с тези неща. Започнах да ги разпознавам, да им, както казах, да им резонирам, да им отговарям, ако нали, са някакви ситуации, в които се изисква това от мене. Съответно, тези неща започнаха да се случват все повече и повече, да се привличат в живота ми. Дали ще бъдат, примерно, правилните обучения, правилните специалисти, терапевти, обучители, платформи, дали случайно някой приятел няма си направи сървър, да ми предложи да ми пусне моя сайт на него, например, дали няма да се окаже, че някой има нужда някаква по-сериозна работа да му се свърши. Такива някакви неща на всички възможни фронтове се случват. И, нали, чудеса не стават в този живот, но има начини ние самите да се променим, да минем в вибрациите, в които ще ни се случат тези неща, които не ни се случват в вибрациите, в които са по-ниски и се намираме теоретично в дадения момент. Така че, пречупвайки съзнанието си, рестартирайки съзнанието си от това, което е днеска тая лудница на работа, пък всички хейтът, напрежение, пък едно, друго, второ, трето, към вълни, красота, развитие, ето тези неща от активацията, които тук си нарисувахме. Да, добре, че стана така, всъщност, защото нямаше да ги виждаме вече. Да се превключиш към тези неща. Да, окей, ходиш на работа, 8 часа си някъде, не е може би най-мечтаното място на света. Ти няма нужда да оставаш тази емоция след това. Денят ти не е само там. Ти не си само там. Дори в една обедна почивка, като излезеш, може да послушаш от това. Може да видиш красотата, примерно на цветята сега, люляци и така нататък. Да се върнем на нашата тема. Тук имаме 3 думички от активацията, които искам тук да си ги намеря и да си направя фиксации с тях. Едната ми дума е свързана с моята, всъщност и две от думите са ми свързани с моята основна работа, обаче както се замисля, мога да ги приложи в допълнителната ми работа, т.е. моята практика онлайн. И третото нещо ми е една лична тема. Тук виждам само ромбове, това са така наречени динамични квадрати. Ние го рисувахме така, но както го обърна, виждам, да. Едната ми фиксация е тук, 100%. Тук така. Това ми е номер 2. Може да си ги напишете. Това ми е другата професионална цел. Не ще се направя хармонична в кръг. В хармония с всичко. И тук ще си направя личната ми цел. Тя стана като и на Ян. Много сладко.
То е доста символично свързано с значението на това, което всъщност е моята дума. Готово. В момент да затворя прозореца, че някой нещо реши да реже. Така. Сега ние направим фиксацията преди архетипирането, но има голяма нужда да ги фиксирам тези три зонички. Сега можем вече да си направим архетипирането. Когато сложиш тук цвят, той е достатъчно навсякъде. Много обичам този молив. Ще купя цял комплект такива. Супер са за стилизация тези на Faber Castell. За черна хартия. Искам липсва на линия. Много ми е венерианско и розово. Това е положение. Тук не съм доокръглила, май. Зеленичко, да. Искам обаче... Вау, е синьо, няма синичко тук. Малко кафяво ще сложим тук. Да го заземим, защото иначе... Ай, жълто няма. Добре, жълто ще сложим. И може би с това ще го приключим. Тук малко жълто, синичко и зеленото, ако остане. Трябва да има енергия. Много начало. Нали така? Ще си дорисуваме на линия тук. Така, винаги можете да се върнете, нещо да си добавите. При архетипирането е много важно да няма самотни форми. Винаги да са поне по две от един цвят.
Малко огън. Зелено няма. Става. Много ми харесва. Фиксациите вече сме си ги направили. Така че готови сме за стъпка архетипиране. Сега можем да си направим линиите на полето. Аз моите вече ги виждам. Едната ето тук. Така. През двете фиксации. Тук виждам още две. Едната е отгоре, а другата е отдолу. Те през цялото време ми се набиват в очите тия две линии на полето. Това ми е много успешна нейрографика ми се получи. Аз вече сякаш усещам ефекта и не знам. Много силно. Това е наградата, ако наистина правиш нещата, защото аз бях супер изморена, бях готова да отложа събитието за утре. Не се знае как ще се събудиме и утре, така че много добре стана. И моята рисунка е готова. Тук фиксацията малко ми се загуби, ще си отдебеля леко така. Като велединско яйчице стана. Готово. Чудесно. И с това нашето рисуване за днес завърши. Когато приключа и с стъпка стилизация, което няма да е сега, ще пусна моята рисунка в групата, в събитието. А вие очаквайте събитията за месец май. Хубава вечер от мен и на нови срещи!